Бях лопатарче на 23 години, когато бяхме в града на истината. Какво правя на този площад? Да ме чуят и мен. Аз съм една бройка от тия почти 7 милиона българи. Няма да падне правителството, както викат тук младите. Правителството са и над. Те не могат тези изнесени през годините милиарди, стотици милиарди пари, няма да ги върнат. Общо не съм бил на протести 5 от всичките 80 дни до сега. Иначе съм докторант по история в Софийския университет. Не съм тук, защото нямам занимания, не съм тук да се оплаквам от безпаричие, нямам финансови проблеми. Тук съм, понеже имам проблем с хората вътре и с политиката, която те провеждат. Имам хипер много идеи за София, които тези хора, които се намират в момента вътре и тормозят толкова много хора, те дори не могат да се досетят за тях. Защото те изобщо не мислят за гражданите, не мислят за държавата, те мислят само как да крадат и как от милионери да станат милиардери. Сега се радвам, че с моето куче поддържаме протеста. Надявам се да не остана сама. Но днес видях хора с патерици, възрастни, както винаги млади хора, и това ме обнадеждава. Нагли станаха управляващите и това е нещо, което аз не бих могла да приема. Смятам, че наистина играта ще продължи, а само играчите ще се сменят, но за мен е важното да покажем, че хората все пак можем да бъдем коректив. Убийства не. Това е тяхното мислене, това е начина им на действие. Те могат само по-тъмно да правят революцията, да ни лъжат и по-тъмно да ни убиват. Както са убивали, както половината ми род е отишъл. Те никога не са работили за народа. Те са работили за българо-съветската дружба. А то е някакъв фикс идея. То на практика няма такава българо-съветска дружба. Да спрат да ми крадат мечтите за човешки живот. Адвокат съм по професия и се надявам да живея нормално в тази страна. Очаквам всяко следващо правителство, което дойде, да знае какво го чака в лицето на тези хора вън. И така, докато дойде най-после, което и да е правителство, което смята да работи за държавата. Искаме правата си! Искаме правата си! Искаме правата си! Искаме правата си!
се оправи, правителство да има, новици да има, работа да има, всичко да има. Искаме увеличение на заплата, 20 заплата искам и да имаме работа. 1000 лева заплата искам. Искаме бъдеще! Искаме бъдеще! Искаме бъдеще! Очаквам да си подадат сами оставката без кръв. Да си дадат оставката, да насочат нови избори. Ако ги избере народа, да влезат. На 78 години съм, ама ако се наложи, ще емигрирам. Оставка! Защо те не излъгаха, уругаха ни и не направиха на парцали тези 4 партии, които са в Народното събрание. И те трябва, нямат място за него, за Народното събрание. Вечерата на двама депутати се равняват на моите лещи. И 2 кафета и половина, една пенсия. Завити няма как да ги оправя. Няма толкова такива високи суми искат за болекарите. Това просто не е по моят джоб. Не се самосъжалявам, защото от малка съм свикнала да нямам. Когато се